бели тениски, вместо с костюми и рокли на изпращането. Абитуриенти от Втора английска гимназия в София ще обърнат пословичния панер на суетата, с който сме свикнали, в панера на добрината. Вместо да харчат за ефектни туалети, семействата им ще инвестират в животоподдържаща терапия за деца с рядко генетично заболяване. За каузата сега ще ни разкаже Наталия Герджикова. Добро утро! Добро утро! Всички от нас знаят, че абитуриентския бал може да струва и малко, и много. Известна ни е еуфорията покрай купуване на костюми, рокли, обувки. И тази година учениците от Втора английска гимназия ще отидат на изпращането не с скъпи костюми, а с тениска на бала и така на изпращането и така ще чуят последния звънец. Кампанията се казва Панаир на добрината. При мен са една много малка част от абитуриентите. Здравейте! Здравейте. Кажете, защо решихте да продължите кампанията и тази година? Кампанията съществува вече от 6 години и традицията я спазваме доста успешно. Преемствеността на проекта е наистина много добра. Организираме ученици от 12-ти клас, както и се включват всички гимназисти с закупуване на тениски и различни дейности, като пазари, кино, караоке и прочие. Кажете, каква е най-малката сума, която може да бъде дарена, за да си купим такава тениска? Минималната сума, фиксирана за тениска, е 15 лева. Колко пари сте успели да съберете до сега? До сега сме събрали 9500 лева. За какви деца тази година ще дарите? За деца болни от спинална мускулна атрофия, като с тази кампания сме се занимавали преди 3 години през 2016 година, но решихме да я подновим, тъй като вече и здравната каса работи с деца заболели от подобно заболяване. И сега е по-добре от всякога да направим един такъв отзвук и да покажем, че е важно да не само, нали, финансова подкрепа, но и морална да има за децата. А вие няма ли да се чувствате по-комфортно в скъпи костюми, а не с тениска? Не. Най-комфортно човек се чувства в спортно облекло, принципно. Най-така кежуал. И може би това е целта, защото всеки може да си купи един костюм и да си направи 8 снимки, но се чувстваш много по-добре, знайки, че си помогнал на човек, който наистина има нужда от това. Как ли да привлечете и други училища към кампанията? Да, най-активно са се включили 22-ро училище, частното училище Иван Апостолов и също така 138-ро училище. Добре, да ни кажете и вие. Тук е Ралица Енева с Радо. Тя е майка на дете с спинална и мускулна атрофия. Кажете ни как се лекуват децата в България с тази болест? В България все още, за жалост, децата не се лекуват, макар че има одобрена терапия в света и в Европа от 2 години насам. Все още не е намерен механизъм да започнат деца да се лекуват с въпросната терапия, която освен че е животоспасяваща, тя подобрява изключително много състоянието на нашите дечица и качеството им на живот. Но освен това, аз искам да кажа, че нашите деца са прекрасни, умни, интелигентни, комуникативни. Те имат нужда да общуват и да се развиват. Единственото, от което се нуждаят, е подкрепа за тяхното физическо състояние и свобода на движение, за което са необходими, освен терапията, за която държавата трябва да се погрижи, така също помощни средства, ежедневна рехабилитация, ортези, конна езда, плуване. Редица работа, редица нужди имат нашите деца. Съответно, държавата и в това отношение все още спи, не си е свършила работата. Така че аз съм изключително благодарна на Втора английска гимназия и на този прекрасен символ, наистина крилата, които дават на нашите деца. И Панаир на добрината е една страхотна инициатива. За пореден път застава до нас. Това е наистина освен финансова подкрепа, с която успяхме да свършим доста работа до тук, но и една наистина морална такава подкрепа и обич, която получаваме. Аз също така бих искала да приветствам всеки един, който желая да подкрепи нашата кауза, да го направи в кампанията Крила за деца с спинална мускулна атрофия в Help Karma, където съответно с сумата, с средствата, които събираме, ще правим точно това. Ще подпомагаме семействата и децата, които имат нужди. Както казаха, те са всеобхватни и наистина на много нива. Благодаря ви. Тук е директора на гимназията Емилия Лазарова. Кажете, ще продължи ли тази кампания в следващи години? Разбира се, че ще продължи. Вече 6-та поредна година е тази кампания. Една прекрасна инициатива. Определено считаме, че благотворителността обаче не трябва да бъде на кампании и инициативи. Затова тя е кауза за нашето училище, част от училищните политики, от възпитанието на учениците. И бих желала да покажа и символа на Панаира на добрината, едни
криле за децата, криле да живеят, криле да мечтаят, криле, които им дават възможност да живеят и да се чувстват пълноценни в обществото. Благодаря ви. Може да помогнете и вие, за да може повече деца като Радо да отидат на своя бал. Прекрасна инициатива. Благодарим ти. Това е финала на Здравей България.